Добро утро, хора! Днес е понеделник, вече сме се върнали. Вчера голямо пътуване беше. Още не съм си разопаковала дрехите и сега ще го направя. Ето ме и мен вече прибрани. Сега ще се оправя. Ето ме и мен и в пълният ми блясък. Да, доста ден съм фанала. Косата горе-долу я успях да я съхраня, в кавички, носейки шапки и така нататък, но да. Да, успях да я съхраня и сега нека да започваме видеото, тъй като знам, че ви е доста интересно за остров Тасос. Тръгнахме на 28 сутринта, много рано сутринта. Буквално в последния момент си букнахме от Booking сайта един хотел. Той всъщност не беше точно хотел, а беше студио. Какво значи студио? Това са отделни стаечки, апартаментчета, които се поддържат от частен домакин. Не е точно хотел, защото хотелите са по-скоро малко по-големи сгради. Тази сграда беше по-малка и много малко стаи имаше, около 14 стаи мисля, че имаше. И човека се живееше на третия етаж, бяха 3 етажа. Той се живееше на третия етаж и всеки ден си чистеше и си оправяше студиото самостоятелно с още една жена, предполагам неговата жена. Общото не беше точно хотел, но в последния момент го резервирахме и там в букинга си пишеше, че приема гостите след 2 часа, тъй като явно до 2 часа чистят стаи и разни такива неща. Ще ви покажа и точно къде беше самото студио. Буквално на първа линия излизаш на терасата и виждаш море, излизаш от вратата, правиш 2 крачки и си на плажа. Много готино, ще ви ги покажа тези кадри също. Като цяло почивката въобще не ни излезна скъпо за тези, които ще кажат. Защото знам, че хората се делят на тези, които ходят в чужбина на почивка и тези, които ходят в България. Аз честно казано съм някъде по средата. По-рано тази година ходихме с моя приятел на Равда. Аз съм доволна и от нашето Черноморие, харесва ми, красиво, имаме хубави плажове, но не ми харесва огромната надценка, особено когато си отиваш на твоето Черноморие, българин, и в крайна сметка те съдират кожата. Докато в Гърция, когато го обърнеш от евро в лева, да, тогава вече виждаш, че е една идея по-скъпо, но когато сравните цените с нашото Черноморие, даже бих казала, че е ефтино, дори когато обърнете цените в евро и в лева. В повечето случаи или излиза същото, или излиза една идея по-ефтино, което е някакво как така, ти си в България, пък плащаш много повече пари, отколкото или същите пари, ако си в Гърция. И самото отношение съответно също е доста по-различно. Не знам, гърците се стараят се да говорят на вашия език, много приветливи са, не знам, някакси самото отношение също е огромна разлика в сравнение с нашите. Нашите са или неутрални, или намусени, навъсени, докато гърците са някакси приветливи, знаят езици, ако не знаят български, знаят английски. Просто по-различно е отношението и парите също. Бих казала, че ни излезна горе-долу за храната, излезна същото, което бихте платили тук на нашото Черноморие, но като спане и като някои безплатни неща имаше, дори излезна по-евтино. Сега, стига съм говорила, нека да започваме с кадрите.
На фериботът сме и тук чакаме да тръгнем. Показвам ви и колко пари струваше за 3 човека и лека кола. 40 евро. Не знам защо ми дадаха 2 бележки, така и не разбрах. И пътуваме вече за остров Тасос. Тук сме на остров Тасос и хапваме, тъй като чакаме да ни оправят стаята, тъй като след 2 часа ние бяхме някъде около 12 там. Часовете доста пътувания, зависи от къде тръгнете. При нас беше 5 часа, фериботът ви е около 40 минути. Но докато се качите, така, докато тръгнете, тук хапнахме една много вкусна пица. За пръв път ям толкова пукавка пица. Това ни е комплимент от ресторанта, без парички. Просто го дадоха да се подсладим накрая. И тук вечерта вече залезът ви снимам. Направихме си някакви снимчици и беше много красиво. Забравих да ви кажа, че ние сме в Лименария. Това е Лименария, второто селище по големина на остров Тасос. Имайте в предвид, че там селищата не са много големи. Като се отсасам. И тук вечерта хапваме гирушчета, софлаките и така нататък. Като всяка една от тези порция беше около 8-9 евро. И тук поискахме и кетчуп. Слагам тук кетчуп, тъй като... Но кетчуп не беше нещо, кой знае какво. Показвам ви роклята. Тук се опитвам да ви покажа поне аутфита си какъв беше. Но да. Това бяха кадрите от първият ни ден. Настанихме се, както ви казах, след 2 часа, както си беше упоменато в Booking. По-нататък ще ви покажа и самият хотел от външната страна. То не е хотел, студия за това. От външната страна, за да видите и името. И общо взето, чрез букинга беше супер лесно. Платихме си. Цената за 6 нощувки беше около 700 евро за 3 човека. Според мен е приемливо. Паркингът е безплатен. Има един огромен паркинг, буквално на 2 минути пеша от студиото и беше безплатен. Да. Така, да, това беше първият ни ден. За ферибота бих казала, че беше много яко. 40 минути се пътува и ви вее вятъра, много готино. 40 евро е за 3 човека и лека кола, като те, както видяхте, дадаха ни 2 билета и аз не разбрах защо. На връщане дадаха 1 билет. И общо взето се разделяте. Шофьорът остава с колата, за да може да я качи. На 2 нива е ферибота. Те ви опътват, няма страшно. Малко бутаница е, но внимавайки и опътвайки ви, всичко остава. Ние слязохме, купихме билети и влязохме в ферибота. Те ни скъсаха билетчетата и не дадохме билет на брат ми, шофьорът. Той си влезна без билет, но те са го питали, нали, той е казал, че е в нас билета, при което, нали, няма страшно, пускат си ви, платили ли сте си, ще влезете, няма начин. При което той оставя колата, където му кажат и се качва горе при нас. Вътре си има къде да си влезнете на климатик, има си тоалетна, има си барче, има си всичко, а може, ако искате, и да стоите отвън, да ви вее вятъра и да гледате хубавата гледка и да храните птиците. Така че, да, смятам, че е добре. На връщане ни дадоха 1 билет и този билет този път го дадохме на брат ми, шофьорът. И той, нали, го даде, скъсаха му го, там си му го сложиха на стъклото, при което ние пък, когато влизахме в ферибота, на нас не искаха билет, но ние съответно казахме, че билетът е в колата, на прозореца. Така че малко с тези билети не съм много наясно. В смисъл, беше малко странно. На отиване 2 билета, на връщане 1 билет. Даваш го на шофьора му искат, на теб ти искат. В крайна сметка вие се разделяте, защото те ви карат да се разделяте, тъй като преди да се качите в ферибота,
ако сте вътре в колата, те ви казват ви да слезнете и да остане само шофьора. Защото после в самия ферибот става много бутаница там долу, където са колите. И ако сте много хора, трудно ще излезнете от колата, тъй като е буквално кола до кола. Да, това е малко странното, но се справяш някак си в ситуацията. И в следващото видео сега ще видите вторият ни ден от престоят ни. Общо ето ние сутрин ходихме на нашия си плаж, тъй като беше буквално на 1 минута пеша. Къпехме се до обяд, тъй като моят приятел е много бял да не изгори, пък и аз също не искам да горя. И след което след обед ходихме на други плажове. Сега първият плаж, който посетихме, той не е точно плаж, а лагуна. И сега ще видите къде точно. Както виждате, супер близко до плажа. Има барчета, има свободни зони, има и барчета. Като ние първият ден седнахме на барчето за кафенце. Буквално си поръчате кафе, използвате 2 шезлонга, барбарон и чавдър. Така че да, много яко. 3 евро беше фрапето. Тук тръгваме за Йола, така се произнасяло, доколкото разбрах, но аз го наричам Гиола. Не знам защо така. Но да, сега ще ви го изпиша. Това си естествена лагуна, която е в скалитупка, в скалите буквално. Тук има между другото няколко паркинга, около 4 евро, мисля, че беше на час, доколкото не се лъжа. Има и безплатни места, на които не ви искат пари, малко по-нагоре, така че спряхме там под дърветата. Изключително красиво, стръмно, скалисто и така нататък, но не са много красиви гледки на отиване горе-долу добре. Пътя, пеша, но на връщане после вече ми изе тока и направо беше нещо, бях потна много, така не съм се потяла може би никога, но иначе е много красиво, направихме се снимки, не посмяхме да скочим, това не е за нас определено, но тези, които обичат да скачат, нека забавлявайте се. И след това ето ме тук потна, червена, запотена, умряла от... И аз не знам какво, просто изкачването беше ужас. Тук малко храна ви показвам. Тези кремчета бяха интересни. Фереро и дубайски шоколад. 4 евро едното беше. Ето ви показвам и вече на вторият ден, или не, ден 3, извинявам се, ден 3 от нашата почивка. Тук това е студията и ето го от барчето ви снимам. Седнахме да хапнем. Между другото, тези бургери бяха уникални. 9 евро едното, но се заслужаваш всяко 1 евро. Уникални. Аз съм скарана с кифтетата, но това беше супер. Тук след обед да ви показвам, че отиваме на друг в близост до нас плаж. Просто да го видим и там как е. Хубаво беше. И да. Среднощна разходка. Хапнахме си. Не ви снимах вечерята, мисля, че даже не помня какво ядахме, но ви снимах десерта. Десерта беше 10-10, просто оцелихме супер яката сладкарничка, много яко, просто уникални неща. Ето, че идва времето да ви покажа и Marble Beach. Това беше, може би, едно от местата, които най-много ни впечатли. Това е мраморният плаж, който беше доста далече от нас като селище. Ние бяхме в Лименария, както видяхте няколко пъти ви казах. С колата беше на около 30-40 минути от нас. И когато стигнете горе-долу на 4 км преди самият плаж, започва един кариерен, гаден, мръсен, прашен и осеян с дупки
път. Сега ще го видите. Ако сте с ниска кола, много внимавайте. Пътят е доста лош, но и се кара супер бавно. Тези 4 км ги взехме за не знам колко, силно 20 минути. Сме се таралянкали по него, но се заслужаваше. Сега ще видите кадрите от там. Паркингът е безплатен. Влизайки вътре, влиза се през едно заведение, барче, което може да консумирате. Може да използвате техните шезлонги, чадъри за 25 евро, но има и свободна зона, където може да си оставите нещата, да влезете, да се изкъпите, да се снимате и така нататък. Плажът е доста малък, затова когато отидете там, със сигурност ще бъде претъпкан. Ние отидохме някъде след 4 часа и си имаше хора. Не беше претъпкано, но си имаше доста хора. Ще видите на кадрите. Много красиво, уникално. Аз съм много впечатлена и брат ми, приятелите ми също много го харесаха този плаж. Заслужава се да се види. Камъчетата, всичко не дават да се изнасят камъчета, така че имайте го в предвид. Просто аз се очудих, нали, малко защо, но да, всеки един човек, ако вземе по няколко камъчета, нормално ще се развали цялата магия. Но да, сега ще ви покажа. Общо взето, на нас не ни струваше и стотинка да присъстваме на този плаж, с изключение на нафтата, тъй като бяхме далече от самия плаж. Вече се прибрахме, изкъпахме се. Тук снимах небето, тъй като беше много интересно розово. Това са кадри отново от стаята ни. И беше супер интересно. След което отидахме на вечеря в един ресторант. Хапнахме си много вкусни неща и заваля дъжд вечерта. Един вятър, но всичко беше окей. А това е вече на следващата вечер. Пак показвам какво хапваме. Като имаше тук един приятел, който се облизваше, нямаше как да не го нахраня.
нищо, че той си беше доста охранен, тъй като от заведенията постоянно му се даваше разни неща. И след това тук това е на следващата вечер. Както ви казах, вижте как се забавляват готини хора. На улицата просто бяха и отново сладкарничката ни. А тук искам да ви покажа, това е след киснене в водата. След малко ще ви покажа и кой е този продукт. Това е слънцезащита с частички, бляскави, и това е след плаж. Тук съм в банята и влизам да се къпя. И вижте как блестят, просто за хората, които обичат бляскави частици. Сега ще ви покажа и именно продуктът. Както ме виждате, тук съм точно преди баня, след плаж. Ето ги тези два продукта на ето тази марка. Тя си е тяхна на DM, Sundance. Така че много съм доволна. Това ми е втора опаковка. 50 фактор за чувствителна кожа. Моят приятел я използва. Миналата година и аз го използвах. Той е с много бяла кожа и лунички, така че това е супер продукт за вас. А този е с 30 фактор и с бляскави частици. Водоустойчиви са и двата. Много са готини. Аз препоръчвам ви ги с две ръце. За тези, които обичат блясък, това е вашият продукт и слънцезащита. Тази година бях с него. Уникален продукт. Ще ви покажа кадри, ако вече все още не съм ги показала. Че дори след киснене в 2 часа в морето, то си остава по вас. Това също е много хубав продукт, защото е за чувствителна кожа и се отразява много добре. Много съм доволна и са от сорта на това беше, мисля, че 10-11 лева, а това да е било между 10-15 лева. Не ви трябват нивеи, тем подобни неща, които струват по 40-50 лева, висшите и така нататък. Тези два продукта ще си ги закупя и до година. Надявам се този продукт да го има и до година, тъй като мисля, че тези с бляскави частици не винаги ги произвеждат отново и отново, но това съм сигурна, че ще го има и до година. Препоръчвам ви. Много съм доволна. И е вече последният ден. Натоварихме колата. Вижте какво масленово дръвче купихме на майка. Тя много обича такива неща, затова и го купихме. И тук малко подарък от тъп, сапунчета най-различни. Ще го пробвам този сапун, много ми фана окото. Магнитчета и такива неща. Опаковахме се и тръгваме. Така че тук ще видите кадри от пътуването ни, качването ни в ферибота, да видите самата обстановка каква е. Общо взето, да, чакаш на опашка, взимаш билет, слизаш от колата и шофьора си се придвижва. Този път бяхме на този ферибот, София се казваше. Те ти казват на кой ферибот трябва да се качиш, още когато взимаш самият билет. Тук, нали, изчакваме, както виждате, това, което е отворено, се влиза долу. Те ви опътват, първо долу се пълни, след това отгоре. И тук виждате и птиците как летят през цялото време от вас. Другото може да ви накът. Да, готино. Вижте го този пич, къде беше седнал и се возеше на ванта, моля ви се. И тук вече сме доста близко и ще спираме. Тук вече чакаме колите. Ние бяхме едни от първите, съответно бяхме едни от последните, естествено, след на излизане. Затова чакахме, ето го и нашия. И само за финал да ви кажа, че точно когато се прибирахме на 8 км от границата, от българската граница, ни
се развали колата, влезна в авариен режим, повече от 30 км не вдигаше, а там имаше едни големи нагорнища, надолнища и така нататък. Тя по надолнището хубаво, но по нагорнището лошо. Та на границата помолихме един човек да ни услужи там с инструмент, рестартирахме компютъра, поправи се, но това задължително трябва да се види, защото не е хубаво. Притеснихме се естествено. И това така малко смрачи нашето пристигане. Също така дългия път. Изморихме се от дълъг път. И другото, което също ме притесни, беше, че забравих, че големите супермаркети и Lidl и така нататък в Гърция не работят в неделя, защото те по принцип, нали, гърците не са много по работата, винаги си имат почивки от 2 до 4. Дори този супермаркет, който едва намерихме и работеше, той затваряше в 1:30. Така че това също ме притесни, защото исках да се напазарувам някои неща от Гърция, но ще бъде друг път, няма да е сега. Пак напазарихме някои неща, но не абсолютно всичко. Та да, това, което исках да се включа. Благодаря ви за гледането и за нови срещи. Чао, чао!